Здравейте хора, днес ще отварям Ленки Бакс мистери кутии. Добре, първата да отваряме. Ето я е първата. И други неща имаме. И две мистери, 3 мистери карти. 3 мистери карти. Така, Ленки Бакс, трета кутия, номер 3. И както виждате, се получава това е Фокси. Да, Фокси и Мокси. И карти имаме също. Оп, пак същите карти. Фокси, разни работи. И последна кутия, която не знам каква е, но ще видим какво има вътре. Така, бизалка. И е фиджет той, както виждате. И футболна карта, Кристиано Роналдо. Ще видим другия път. Чао, до нови срещи. Хайде!